И така, здравейте на всички, добре дошли хора в ново видео. Както сте разбрали от заглавието, днес е втори епизод на поредицата ми Road to Glory, в която, нали, както знаете, от първия епизод създавам отбор нищото, развивам се и да, като цяло разбрахте за какво става въпрос. Ако не сте гледали първия епизод, може да го видите долу в описанието. Тогава сега, виждате, имам, така и вие не виждате, но имам 2450 коинс. И също така имам един отбор, така че сега айде да отиваме към моят отбор и да ви покажа какво става въпрос. И така, хора, вече ви съм в моят отбор, така вие не го виждате, то защото не съм го направил още, но като цяло виждате каква е схемата 4-2-2-2, без крила, но това няма никакво значение, тъй като след първа минута аз сменям схемата на 4-1-2-1-2, след малко ще ви покажа моите инструкции, моите къстъм тактики. Но сега нека ви покажа отбора. Сега, първо, искам да ви кажа, че не съм вкарвал нито една стотинка в този отбор. Направих сега този акаунт буквално в деня, когато записах това, нали, миналото видео, т.е. понеделника, днес сме сряда. Така че за 3 дена аз направих този отбор и сега ще ви кажа как. Сега на вашите екрани трябва да ви излезе една снимка с един пакет, който отворих преди 2 дена. Този пакет, хора, го направих благодарение на Coins, който, нали, събрах чрез правене на SBC-та, на Basic SBC-та, но също така направих някои на Advanced, нали, всички на Advanced. Така че да, аз сега се ви бавил, нека да започваме, да преминаваме към отбора. Така, на врата е, хора, страхотен вратар и гол рис, виждате, купих го днеска, защото да, 5 игри съм играл в него днеска, защото да ме цъкаше ми са просто. Вземах го днеска, защото отборен беше друг, но си поднових малко някои неща, защото днеска пакнах един на 3 да бъл футболист, както и да е. Така, Hugo Lloris, виждате на вратата, централни защитници, това са Джером Боатенг и Давинсон Санчес. Виждате, Санчес е с Шалоу, докато Боатенг е с такова, как се казва, Anchor ли се казва, мисля, че как се казва, не, Anchor, да, така, котвата. Така, на десния бек по-късно, сега на левия бек виждате Маркос Алонсо, който също съм му сложил такова Шалоу, защото му дига пейса, той е висок, има крачка. На десния бек вече, може би една от най-добрите ми карти, виждате Хакими, Ашраф Хакими, 5-11 висок, десен бек, 3 скил мувс. Пак на го, хора, виждате какво пише Untradeable First Down, 41 игри съм изиграл този футболист. Смятайте, за 3 дена 41 игри. Пак на го от 81 плюс Double Gold Upgrade, там как се казва, не знам. И като цяло съм изключително доволен, защото идея знам някакъв мега модел, нали. Така, сега, единият ме атакуващ такава, това е Кристиан Ериксен. За този футболист ви говоря, хора, днес го пакнах. Виждате, 9 мача само съм изцъкал с него, 1 гол и 2 асистенции има за сметката си Кристиан Ериксен. Нали, голяма машина, нали, голяма машинка. Така, дефанзивен, това е Фернандиньо. Безупречен, много играе, изключителен футболист, много ме кефи. 5 мача, 1 гол, 0 асистенции, но като цяло това е добра статистика. Това са Леон Горецка и това, и Аксел Вицел, е така. Като виждате, Боатенг и Горецка са на 10, тъй като са, нали, хиперлинк или как се води това нещо. Горецка също ми е с Anchor, да обусне пейса и така, маняка става за 88 Acceleration, 87 Sprint Speed, което е страхотно за нормален халф. И сега дойде време за двамата ни нападатели, като едният нападател това е бразилец от английската висша лига Алфак, а именно Габриел Жезус или Хесус, не, Жезус, сигурен съм, че се казва Жезус. И така, виждате, 5 мача, 3 гола, 3 асистенции, феноменален футболист, изключителен. И повярвайте, ако искате, но до него играе още една спешъл карта, която е Future Star, мисля, че така е, както и се казва, не знам, не ме интересува особено, но това е именно Жоелинтън, който е просто изключителен нападател. И така, нека започваме. Да видим сега отбора на нашия опонент. Оу, шит! Добре. Виждаме, че има Едерсон, виждаме Садио Мане, Рахим Стърлинг, Дели Али, Лукас Перес, специална карта, Футсоп Дил. Като цяло не е нещо особено, моят отбор е доста по-добър на пръв поглед, но нека да видим какво ще стане, така че да. Ботенг. Няма да сада. Ериксен. Кристиан Ериксен, топката е над вратата. И нашия опонент дава пауза. Да, хора, като цяло това ми е схемата, забравя да ви я покажа. Това е след първа минута, виждате
4-1, 2-1-2, дефузивен Фернандиньо, Горецка и Вицел като нормални халфове, зад нападателите това е Ериксен и напред сами Жоелинтън и Жезус. Да, като цяло доста съм доволен от тази схема, препоръчваме на всеки един. Ако искате да видите какви са къстъм тактиките и такива глупости за тези футболистите, нали, за тая тактика, просто може да го напишете в YouTube, в YouTube и да, то ще ви излезе. Вицел. Много хубаво сега видя Ериксен. Кристиан Ериксен. Концентриран Ериксен! Горецка, изстрел на Горецка, спасяване на Едерсон. И това е корнер. Сега е време да ви покажа защо толкова много харесвам Жоелинтън. Кой ще... О, фак! Мамка му, аз центрирам с Ботинг, забравих. Добре. Това е дуспа, хора, точно така. Това е дуспа. Крис Смолинг фаулира Габриел Жезус, мисля, че е това, може и да греша. Нека сега ви в повторението, не можа, той го скипна. Защо Ботинг ще бие, не знам. Нека това да бъде Жоелинтън. Изстрел на Жоелинтън, не спасяема дуспа, 1-0. О, Стърлинг, изстрел на Стърлинг. Много бърз гол, буквално изключително бърз гол. Не знам как влезна този гол, но значи влезна все пак по някакъв начин. Горецка! Какъв гол! Какъв гол, хора! 90-та минута! Последната минута на матча. Какъв гол тук? Зна Леон Горецка. Виждате с левия крак, перфект тайминг му е наниза долу. О май факинг год, какъв гол! О боже! Какъв гол! Това е край на матча, мисля. Освен ако да, и е край на матча. Така цяло да, хора, това ще бъде всичко за това видео. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да струшите тежко лайк бутона, да се абонирате, ако още не сте го направили. И това ще бъде всичко от мен. Аз бях Ицакиса и ще се видим следващия път. Чао, чао!